Здравейте отново и добре дошли в моя канал. Аз съм Симона, вашия биомедицински научен изследовател. Днес съм избрала една много интересна тема. Ще ви разкажа за една супер храна, която е много богата на антиоксиданти. Но преди да ви разкажа за нея, нека си припомним какво са антиоксидантите и какво са свободните радикали. Защото много често чуваме фразата от разни инфлуенсъри: ето вижте го този прекрасен продукт. Той е с много високо съдържание на антиоксиданти и всички знаем, че антиоксидантите ни помагат в борбата срещу свободните радикали. Затова ви го препоръчвам, уникален продукт, направо си го купувайте и почвайте да го пиете. Но абсолютно никой от тези хора не споменава и не разказва какво означава това. Хайде да започваме. Но преди това искам да ви кажа нещо важно. Преди да приемете каквато и да е хранителна добавка, консултирайте се, моля ви, с вашия личен лекар. Понякога може да стане така, че една хранителна добавка да попречи на вашето лечение. Ако приемате някакво лекарство, може тази добавка да не е съвместима с лечението ви и да ви навреди повече, отколкото да ви помогне. Свободните радикали са междинни продукти на метаболизма в нашите клетки. Те се образуват навсякъде. Може да бъдат молекули, атоми или иони. Характерно за тях е, че имат един или повече нечифтосани електрони във валентната си обвивка. Какво означава това? Това означава, че те са силно реактивни, много агресивни и се опитват на всяка цена да откраднат един електрон от някоя здрава молекула. Например, в нашите клетки имаме ДНК, имаме разни протеини, имаме клетъчни органели и представете си, ако този свободен радикал започне да си краде електрони, откъдето му падне. Свободните радикали могат да превърнат друга молекула в свободен радикал. Това е много опасно, защото се получава нещо като верижна реакция. Една молекула се превръща в свободен радикал, превръща друга и друга и друга и друга и друга и друга. Една такава повреда, ако не се спре, може да доведе до различни хронични заболявания, като например атеросклероза, невродегенеративни заболявания като Алцхаймер, Паркинсон, диабет тип 2, ракови заболявания, стареенето на клетките. Тук идва ролята на антиоксидантите. Антиоксидантите какво ще направят? Те ще дарят един електрон на свободния радикал, за да може той да се успокои, за да се прекъсне тази верижна реакция. В нашето тяло имаме вътрешни антиоксиданти. Тези антиоксиданти са ензими, например супероксидна дисмутаза, каталаза, глютатион пероксидаза. Те ни защитават от свободните радикали. Тук искам да наблегна на нещо много важно. За да могат тези ензими да функционират като антиоксиданти, на тях им трябват кофактори. Тези кофактори са минерали, като селений, цинк, манган, мед и отговорността е наша да си ги набавяме чрез храната. Затова, когато казват хранете се балансирано, наистина трябва да се храни балансирано, за да може цялостно да функционираме добре. Други антиоксиданти са, например, витамините. Витамин А, витамин С и витамин Е. Идва ред да си поговорим за суперхраната, която ви обещах. Това е именно аронията, или, както е написана в научната литература, арония меланокарпа. Аронията е боровинка. Произхода ѝ е от източно-северна Америка и казват, че нативните американци са я използвали като лек против настинка. През първата половина на 20 век аронията навлиза в Европа и в Русия. На пазара съществуват много продукти с арония. Така имаме сок от арония, разни пудри, капсули, сухи плодове, от които може да си направим чай, дори вино, ликьори, сиропи и кой знае какво още ще се измисли. Аронията е боровинката с най-високо съдържание на полифеноли. Полифенолите, това са вид антиоксиданти. Искам само да погледнете тук колко е дълъг листа на антиоксидантите, които съдържа аронията. И тук искам да наблегна на факта, че аронията съществува в различни видове. И черната арония е тази, която е богата на всички тези вещества. И това съответно е една от причините, защо учените
се интересуват толкова много от нейните потенциални ползи за човешкото здраве. И с голям ентусиазъм започват да я тестват в контекста на различни метаболитни заболявания, като рак, диабет тип 2, метаболен синдром, високо кръвно налягане, обезитас, тип 2 диабет, инсулинова резистентност, невродегенеративни заболявания. Изброявам само някои от тях, защото листа е много дълъг. Много от тези заболявания са свързани и влияят едно на друго. Какво е потенциалното терапевтично действие на аронията в контекста на тези заболявания? Спекулира се, че аронията действа върху оксидативния стрес, защото във всяко едно от тези заболявания има някаква степен на произвеждане на свободни радикали. Но нека ви покажа едни от най-важните неща, които са открити досега за аронията. Както виждате, в PubMed има толкова много публикации по темата и какви ли не изследвания, от изследвания с клетки до изследвания с лабораторни животни и също клинични изследвания върху хора. Аронията забавя разграждането на въглехидратите и абсорбцията на глюкозата. Следователно, намаля пиковете на глюкозата в кръвта след хранене. Също така защитава бета-клетките в панкреаса. Бета-клетките в нашия панкреас са тези, които произвеждат хормона инсулин. Инсулина, както знаете, е много важен, за да може глюкозата да влезе, например, в мускулните клетки и за да може да се използва от тях за енергия. Спекулира се също, че консумацията на антоцианини намаля риска за развитие на хипертенсия с цели 8%. А при хора, които страдат от метаболен синдром или имат хиперхолестеролемия, проучванията показват, че консумация на сок от арония или екстракт от арония могат да имат благоприятен ефект върху нивата на триглицеридите и на LDL холестерола. Това е лошият холестерол. И също така за неговата оксидация. А именно оксидацията на този лош холестерол участва в формацията на атеросклеротична плака и в нейния прогрес. По-голямата част от полифенолите, приети чрез арония, например, не се абсорбират добре от нашите черва и попадат в дебелото черво. В дебелото черво има най-различни микроорганизми, по-добре познати като микробиом. Проучванията показват, че тези полифеноли регулират микробиома и допринасят за неговата разновидност. Също така се спекулира, че аронията има кардиопротективен ефект. А други проучвания пък показват, например, че аронията има благоприятен ефект, когато определени възпалителни биомаркери са повишени. Това са, например, интерферон гама, интерлюкин 1 бета, интерлюкин 6, TNF алфа. И също така някои проучвания показват, че сокът от арония може да повиши антиоксидантните ензими на нашия организъм. Тези, които ги споменах преди малко. Супероксидната дисмутаза, каталаза и глютатион пероксидаза. Също така е напълно възможно аронията да има невропротективен ефект. Едно проучване, което е направено върху плъхове, които са на 24 месеца, това се равнява на все едно 60-70 годишен човек. Тези плъхове са приемали сок от арония в продължение на 105 дена. И учените са забелязали огромно подобрение в тяхната памет и способността им да научават нови неща. И е напълно възможно аронията да има терапевтичен потенциал дори и при болести като Алцхаймер, Паркинсън, дори и множествена склероза. Но все още този потенциал трябва да бъде широко изследван. Едно нещо е сигурно. Консумацията на антиоксиданти е изключително важна за нашето здравословно състояние. Не е случайно се правят много изследвания в тази сфера. И за това е хубаво да се приема разнообразие от плодове и зеленчуци, които съдържат антиоксиданти, черен шоколад, различни зеленчуци, ядки, всички елементи, които би трябвало да се съдържат в една здравословна балансирана диета. Оксидативният стрес може да допринесе за развитието на различни хронични заболявания, като рак, диабет тип 2, инсулинова резистентност, невродегенеративни заболявания, като Алцхаймер, Паркинсон, сърдечни заболявания. И вследствие на тяхното развитие, тези заболявания поддържат това състояние на оксидативен стрес. Естествено, че оксидативният стрес не е единствената причина, поради която едно такова заболяване може да се развие, но все пак играе ключова роля в процеса. Затова е много важно как се храним, да внимаваме с консумацията на алкохол, с пушенето, с излагането на вредни UV лъчи,
на ионизираща радиация. Споменах пушенето, ама и тези вейпове, които се пушат, и те не са много по-здравословния вариант на обикновените цигари. Аронията е една много интересна хранителна, подчертавам, добавка с висока хранителна стойност, както видяхте. Богата е на полифеноли, богата е на витамини, богата е на минерали, но не може да измести лечение, предписано от лекар. Това не е някакво магическо хапче, а просто добавка. И както споменах, ако приемате някакво лечение за една от изброените болести, консултирайте се първо с вашия личен лекар или специалист, който предписва вашето лечение, дали е позволено да се приема такава добавка.